Глава дам главан! Главата му е пълна с гадости! А паратитално! Подредете се! Всеки да си изтегли карта! Картата е тайна! Бъркате в главата и търсите какво да се е паднало! Намерих! Победих! Да добавим още предмети в играта! Взимаме и това и си правим карта и за него! Жестоко, нали? И това тук! Играйте на най-невероятната игра Грамадан Главан!